започваме. Добре дошли, скъпи гости, на нашия открит урок. Много се радвам, че ще бъдем домакини на това събитие, на нашето уроче, по така нашумяла тема, като биоземеделието. Допреди малко гледахме урок, който е за поправка на спирачна система, се надявам да не бъркам. Там ви показаха, че при отстраняване на даден проблем, ви ще успеете да спасите и вас, и децата си, и семействата си в колата. Ние тук ще се опитаме по някакъв начин да спасим и да отремонтираме планетата. Тази тема е все по-нашумяла и здравословното хранене и опазване на околната среда е едно от приоритетите в момента за всяко едно правителство, настояще и бъдеще. Затова се опитваме и ние да покажем това на нашите деца, които обучаваме, за да може те без никакво притеснение и мисъл да помогнат и на себе си, и на поколенията за бъдеще. Самото проектче дава началото си от около година по основи на биологичното земеделие, или така звучното учениците, което оказват ОБЗ. Там имаха като задачка да представят по биологичен начин и с екологично мислене някакъв обществен проблем и той да бъде решен. Екипите се сформираха самостоятелно, децата сами си направиха екипите и всеки един работеше по някакъв проблем и някакво решение. Това ще ви представим днес ние с моите ученици и с колежката. Нашите ученици преди една година започнаха да работят по този проект, както каза колегата. Те сами избраха своите теми, които са обществено значими и те трябваше да дадат решение на дадения проблем. Днес те ще представят тези теми на вас и искам само да кажа, че участваха на национален конкурс с този проект и те спечелиха награда, която е на местна основа в нашия младежки център, която е за научен пробив в единия отбор. Националния конкурс съответно имаха поощрителна награда за добре подредена маса. Това беше отбора за растения. Така че сега ще имате възможност да наблюдавате тяхната работа. А сега давам думата, малко нетърпеливо, давам думата на моите вече като студенти ги приемам, защото това са си тяхни идеи, още веднъж ще повторя. И аз съм много радостен, че има ученици, които мислят към тази тематика и се насочват към тази тематика. Здравейте, аз съм Павлин Бенев. Добре дошли на нашето урок по биоземеделие на тема биологичен живот в почвата и хранителна стойност на растенията. Ние ще ви покажем как отглеждаме микрорастения, способ калифорнийски черви, как правим бокаши кош и защо пчелицата не заменим помощник в биоземеделието. Днес, освен че ще говорим за микрорастения, искаме да ви върнем малко назад към нашите традиции. На 26 октомври празнуваме Димитров ден, празникът на Свети Димитър. В този ден хората казват, че зимата започва. Стопаните прибират добитъка, готвили се за студените месеци и приключвали с полската работа. На Димитров ден се е почитала земята и трудът на хората. Свети Димитър е носил снегът и студът, но също така пази реколтата и дома. А сега ще ви посрещнем с нашия труд по време на биоземеделието, които показват, че традицията и природата вървят ръка за ръка, както нашите предци са пазили земята, така и ние ще ви покажем какво приготвяме с грижа и обич. Жътва свърши, слънце се скри, зърното в хамбара вече мълчи. Идва Димитър с мраз и мъгли, коня се язди и зимата пъти. Здравейте!
сега е ваш ред да се почините. Приеми тези дарове от труда ни са и ни благослови за зимата. Благословени да сте! Честит празник! Добре дошли в нашата биокласна стая! Този ден преходът към зимата се символизира с студентов ден. Така ние може да правим почвата на студените месеци, да отглеждаме микрорастения през студените дни и да се създаваме нашите растения дори и зимно време, когато те имат по-трудно да растат. Биоземеделието е нашата връзка с почвата, растенията и пчелите. Тя ни учи на отговорност сред подрастващите. Днес искам да ви представя нашите три отбора. Първият екип е земни номади с ръководител Недялко Филипов. Вторият екип Биосидърс с ръководител аз, Павлин Пенев. И третият екип за днес, Букаши Биоекип с ръководител Кристиан Радев. Моля първият екип земни номади да заповяда. Здравейте, това е нашата презентация, възложена по проблема, в който работим. Нашият екип се състои от мен, както казахме, Недялко отговорник, Виктор и нашия свети Димитър Николай. Проблема, по който работим е замърсяването на природата с органични отпадъци, които можем да оползотворим, а проблемът сме го оформили като дърво, които причините са в корените, а те са, че отпадъците не се разграждат поради липса на подходяща среда, на обществото не им се занимава да се разделят отпадъците и замърсяването на природата. Главният проблем, който създава е, че се изхвърля много органичен отпадък, който може да се оползотвори от семейството и обществото, а резултат са неприятните миризми, загиване на животни растения, пренасене на болести, наличие на мухи около отпадъците и натрупване на опасни вещества в природата. Нашият научен въпрос, който се задавахме, беше какво ще постигнем с рециклирането на органичните отпадъци, а ползите са екологични, от които намаляване на депата за отпадъци, подобряване на почвата, икономически с произвеждане на компост и пестене на енергия и ресурси, социални с повишаване на екологичната осведоменост и намаляване на глада чрез пренасочване на глада за консумация на храна. Решение според нас на проблема е превръщането на отпадъците в тор, компостиране от дома или в общински центрове, използване на отпадъците за производство на енергия и тор, по-малко разхищение на храна и повече дарение и планиране. Най-важното разделно събиране, което трябва да започне от нас, също като вариант става и използването на калифорнийския червей, както ние направихме. Защо да запазим природните ресурси за бъдещи поколения? Те са ограничени и могат да се изчерпят, нужни са за живот, здраве и храна, поддържат икономиката, технологиите, съхраняват природния баланс и разнообразието и за отговорност към бъдещи поколения. Тук направихме от аквариум, направихме биоферма за калифорнийски черви. По дъното сме По дъното сме сложили клонки и листа за основа, плюс това имаме и пръст, хартия и картон. Отгоре намерихме проблем с увлажняването през почивните дни, затова отгоре използвахме сняг и лед за влажност в самия аквариум. Също така сме го разделили на три. Тук виждате как храниме червеите с ситно смяна тиква и морков.
Също така сложихме и брашно за по-добро храносмилане на червите. Тук виждате как Недялко инспектира червите и ги проверявам. Ето така изглежда червей, който вече ще снася с пръстенчето отгоре на главата му. Така изглеждат яйцата на червия, след като ги е снесъл. Тук намерихме проблем с самата влага в аквариума, защото самия аквариум задържаше много влага и това беше проблем да извличаме течната тор от аквариума. Затова разпределихме червите в други два съда. Както виждате в момента, това са двата съда. Тук вече ги храним с зелена салата. Също така разбрахме, че червите могат да ядат, освен това и нудли и други храни, които могат да преработят. Така изглежда вече аквариума с 3 слоя храна. И това беше. Развитие. Както Виктор каза, създавахме си мини ферма за калифорнийски черви. През периода януари-април червите се размножиха по-бързо от очакваното, а след като се отруиха, бяхме ги разделили в два отделни съда, за да може да си набавяме и течна тор. Също с тези 200 грама черви, които закупихме, успяхме да преработим приблизително 45 кг органични остатъци, от които хранителни остатъци, клонки, листа и други. Трудности, които срещнахме, бяха намирането на червите първоначално, за да създадем фермата. Други трудности, които видяхме, беше за изхранването на червите през ваканциите и основната пречка, която каза Виктор, е в първия съд, където задържаше влага, отдолу се кашкаше и ставаше на кал, но го разделихме, както може да видите тук процеса, и го разделихме и сега ще ви демонстрираме какво представляват нашите компостери. Това са нашите два компостера, които имаме. Другите по-големите сме ги оставили за момента. Компостерите ни се състоят от две кофи една в друга, която горната кофа е надупчена, за да може водата, с която увлажняваме, да се изтича отдолу и да имаме набавена течна тор. Отгоре сме заредили с ябълки, които червите много обичат. Приблизително тук може да видите червите. Също, както виждам, И сега се плашат от светлината. и яйца може би има. Мисля, че се виждат. Червите се плашат от светлината. Пръста, която виждате, е преработена храна, затова има такива папучета. Хартията отгоре сме я сложили, за да поддържа влажността и за да не се навъртат други насекоми, боболечки и така нататък. Общо взето, отгоре е това, а вече надолу представлява това компостерът, отдолу на дупчената част с течната тор. Имаме си едно малко прозорче направено, да видим горе-долу докъде ни е течната тор. След малко ще излеем в този съд да видите какво представлява. Другия компостер сме го направили по подобен начин, само че тук кутиите са слепнали, за да може да се задържа за по-дълго течната тор. Отгоре сме пробвали с трева, за влажността да се задържа, да видим дали ще има ефект. Тук също сме заведели, даже може да се видят черви, които ядат. От тази кофа е същия принцип, само че е вече оплътнено, за да може да не се изпарява толкова много течната тор. Сега, само да оставим камера.
Сега ще ви демонстрираме какво представлява нашата тежка. Общо взето. Този цикъл горе-долу на една-две седмици гледаме да се го да се източва, нали? Макар че няма никакъв проблем при престоя, но просто когато се дигне нивото, ние гледаме да си го източваме. Това представлява нашето черно злато. Тази тор е много силна и общо взето, когато се слага в растения, се едно към 100 се разрежда с вода, защото когато се сложи повече, става вредна за самото растение, но пък когато се разреди, става много ефективна. Общо взето това е от нашите компостери. Сега да приветстваме нашия втори екип с микрорастенията и благодаря за вниманието. Ние сме Биосидърс. В нашия екип участваме аз, ръководителка на екипа, Денис Пенев и Явро Димитров, младши асистенти. Тема и научен въпрос. Можем ли чрез отглеждане на микрорастения да живеем здравословно? Да, можем. Тук сме направили дървото на проблема, като в корените на дървото са отбелязани темите, от които може, причините, от които може да се получат болести като диабет, стерилитет, ниска активност и сърдечни проблеми. В стъблото на дървото е отбелязано главният проблем. Тоест, проблемът е, че не се хранят здравословно подрастващите. Проблем, който решаваме. Решаваме един голям проблем с здравословното хранене в нашия град и нашата страна. Изграждаме любов към земеделието сред подрастващите. При първоначалното ми проучване в интернет пространството установихме, че 32% от децата у нас не се хранят изобщо здравословно, а 15% от тях са с затлъстяване. Потенциални решения. Решението ни е да покажем, че е много лесно да се отглеждат микрорастения. Те са пълни с витамини и протеини, които са много полезни за здравето и развитието на подрастващите. Създаваме оранжера за отглеждането им, която може да видите отзад. В нея сме отгледали всички микрорастения, които може да видите отзад. Хипотеза. Ако подрастващите на възраст 12-18 години консумират ежедневно микрорастения, като част от балансираната си диета, това ще доведе до значително подобрение на приема на витамини и минерали, както и до повишена имунна функция до 3 месеца. Какви стъпки преминахме? Допълнително проучване. Направихме анкета и от отговорите на повече от 30 ученици и други младежи стигнахме до извода, че балансираното и полезното хранене за всяка е здравословно. Анализ на проблема, последствия. Физически проблеми, повишен риск от хронични заболявания, като диабет тип 2, високо кръвно налягане, сърдечно-съдови заболявания и проблеми с ставите. Нарушаване на хормоналния баланс, например ранен пубертет и слаба физическа издръжливост и затруднено дишане. Следващи стъпки на екипа: образователни кампании, информационни семинари, социални мрежи, партньорства с училища, демонстрация на ползите, научни факти, лични истории, кулинарни демонстрации. Колко време? Отглеждането на микрорастения отнема между 10 и 4 седмици
Отново зависи от вида растение и от средата, в която се отглежда то. Тук на снимката може да видите, това са микрорастения, това са микроброколи, които от 100 грама, примерно, като изядем, все едно сме изяли 2 или 3 кг стандартни броколи. Да. И да. Сега моят екип ще нареже малко микрорастения за приготвянето на нашата витаминна бомба. Това е микрограх и рукола. И червени зелени. Добре, зелени. Съгласен съм. Аз мислих, че... Те между другото много се приличат. Като вкус и като визия и... До сравнявам да им да погледне, иначе сме ги написали. Няма ли се обичасни? Да, който желая може да пробва. Те са много полезни и имат добър вкус. Може да пишеш гости? Да. Граха е много приятен. Това в момента е микрограх. Да, в тази кутичка. По-мощен аромат се вижда много. Така че това след което една седмица Тези мисля, че са на 10 дни. 10 дни, 4 седмици. Има сайт, който се занимава с разпространението на страната. Много са да, Има, че децата и толкова много клипове намериха и за всяко едно нещо. И ние като не специалисти, даже и на нас не беше много интересно целият процес, с който минахме, за да може да се отгледа. Единствено, сега когато беше малко по-плавно, се налагаше да дойда примерно в неделя да ги се гледа. Това е единственото, защото иначе за влага ние сме ги надупчили, когато има в дъжичката, то си поема с самата почка. Имаме достатъчно. Как го решите? Цяло аз съм тук в прецакате. Естествено, винаги сме готови за каквато и да е симбиоза. Никога не сме изключили. Някой път се приема, че техникумите сме да си конкурираме, но винаги можем да симбиозираме по всякакъв начин. Сега ще помоля господин Захариев да ми асистира с правенето за нашата витаминна бомба. Дано да не го натровим много. А сега моят екип ще ви разкаже как може в домашни условия да си подготвите микрорастения, да си ги отгледате.
Здравейте, аз съм Денис и ще представя как да се направите в домашното сложното растение. Първо съм се направила една купичка, може и да аз съм се избрала всъщност купичка. И второ трябва косови влакна. Косови влакна ето. По-силно, че ще тигаме шум. Малко по-високо ли? Добре. Второ ни трябва да вода, ето, мен вода. Второ, като проблем с това, трябва да изчакаме да следим обема с 5 пъти. Като обеми обема с 5 пъти трябва да разпръснем през купичката и трябва да семена дадем, семена, да ги разпръснем. После като ги разпръснем трябва да ги проблем пак с вода и с как трябва да ги проблем. После трябва да ги оставим на ден-два на съдност, после на светло. Давай сега коректочета с вода и слушай какво се случва. Моля? Да, кокосовата почва, която ви представя, тя е пресована. И тъй като е пресована и суха, необходимото количество трябва да бъде залязо с вода между 50 и 100 мл вода. Остава се по този начин, сега може да видите как ще напълни, ще се вдигне почвата, поне 5 пъти ще увеличи обема си. Да. Как на Бобо увеличава обема си. 5 пъти. Не е 5. След това в купичката пак ще лем с вода. Ай се заея. Няма ли да изготвя? Да, ще скочи малко вода, че да бъде. Чакай още. Калпачето са подали. Добре. Тя... Добре, айде сега навък. Разпределяме равномерно. Да, разпределяме равномерно с купичката. Искате ли? Добре. Айде ни дялко. Пусни ни дялко камера. Дай да си казвам. Ние сме подготвени с техниката. Само жена ми да не си потърси съпостискачката. Не е на училище. Защо ми е звънна, значи би трябва да няма проблем. Като приключи демонстрацията, Павлинчо ще обясни какво точно се случва в момента. След това вземаме семената. Вдигни малко нагоре. Може да фокусира. Виждате ли? Да. Айде, да се сега. Да.
или на светло? Един на светло. Един на светло, може да ги местим на светло място, за да могат да позеленеят нашите растения. Днес ще ви представя да се отглеждаме растения в домашни условия. Ще ви подим една тарелка, която ще поставим компоста в нашата ферма за калифорнийски черви. Аз ще използвам тарелка, която трябва да натрупчина, за да се отича и да дишат растенията. След което разпръскваме намерено почвата. Калифорнийски черви. Сега ще е достатъчно да се разпределим. Имаме малко вода. Аз ще помня този случай без нули, ако желаете, може да ползвате и от други семена. Така, може да използваме калифорнийския черви, представен от недялко. Сега, примерно, остатъка от соковизпачката също можем да го използваме. И даже недялко сега малко може да ни помогне, так му да зареди червите и веднага да ми отдели малко време и място. След което оставаме за ден това на тъмно място, докато гълне, след това за светло място и когато на нужда поливаме. И от 7 до 14 дни би трябвало да поникнат растенията вече. От 7 до 14 дни. Със сигурност чуди какво е това. Това е камена вата, която за да почне да дава растение, първо трябва да я натиснем, да разпръснем отгоре равномерно семена, да оставим на черно място, на тъмно място, за ден-два, след което я оставим на светло място и когато нужда я поливаме. И в този случай в камената вата растенията издържат повече време отрязани, по-дълго време за консумиране и по-добре издържат повече време издържат. Подходяща за всички растения. Така, остана Денис да обясни тази повечето място на тебе. Тази повече е много добра за растения. За всички растения, да, която може да се отглеждате всичко в нея.
нарича? Биоразградима чаша. Може да обясниш, че вътре, когато поставяме колосовата почва, това купче, което видяхте, по същия начин допускате многия, може да се заселите в него микрорастения, може и обикновени растения. Когато са обикновени растения, не е необходимо вие да извадите готовия разсад, а директно в почвата тя се саморазгражда, без да вреди нашата почва. Ние служи само и тези, за да могат да се служат. Обясняваш, аз докато мина. Някой ще желая ли това бомба? Първият престрашил се. Напротив, те го правят минерали. Това е микроцветенце, също което се еди. Имаме за всички вътре. Ами, ще изчакам и аз ще пробвам да видя. Разбира се, че няма никакъв проблем. Много хубаво е става. Дават престрашава. Няма вкуснати минушки. Няма вкуснати минушки. Няма вкусни цвети на растения. Малките растения са големи ползи. Така беше. Даже и бизнес маняците Така, Павлинчо, по-обясни си. Обясни ли нещо? Сега ще промотираме ли следващия? Сега искам да ви представя третият екип за днес. Букаш биоекип с ръководител Християн Радев. Хубави маси бяха.
ние сме Букаши Био екип и нашия гост състои от мен Кристиян Радев, ръководител. Мен Иван. И мен Дончо. Какво е кош Букаши? Самата дума Букаши идва от японски и означава ферментиран материал. Кош Букаши е метод за компостиране, който използва микроорганизми, за да може да върне в хубава тор, която да помага на нашата ферма. И да няма миризма. И да няма миризма. Защото всеки може да има желание да си събира отпадъците, но всеки знае, че когато вземат да загниват, никак не е приятно. Точно тук се намесват нашите приятели японците. Много са готини. Нашата Букаши е закупен от интернет и него съдържа плътника, пак свърши това на десно. Патлон, за да махаме въздуха, защото е анаеробен, не мога да държа въздух. И така няма мога да ферментират. Лъжичка за мерене. Цетка. Цетка, трябва да махаме големите пачета и да пада само сокът. И биоген, активатор, да. Вие можете и да си го направите вкъщи от домашни условия. Искам да допълня, че това Букаши ферментира само когато е 20 градуса вътре в него и е добре оплътнено. Иначе няма ферментира и няма да пусне сокът. В заключение, кош Букаши е прост, природосъобразен и ефективен начин да се грижим за околната среда. Всеки от нас може да започне дома и да помогне на планета. Така, сега аз и моят екип ще ви покажем как може да си направим домашно кош Букаши с няколко лесни стъпки и материалите, всеки има в час. А с камерата искаш ли да погледнем, тъй като този кош сме го заредили горе-долу преди 14 дни и избягваме да го отваряме много, защото нали, не е приятно и както каза моят ученик, че не е добре да влиза вътре въздух и трябва да е добре оплътнен. Букашито бива заредено, нали, както господина казват, в началото на октомври и не бива отварено специално 2 седмици, защото трябва да ферментира и трябва да се останат тези 20 градуса, защото ако паднат или се качат, пак няма да ферментира. И сега може да снимате или да се Може да видим дали има сок изобщо. Има, може да няма 14 дни и аз ще пусна сок. Така изглежда от нашия сок. Да ходим? Идеята на камерата. Ако искаш, иди се, няма да спирам. Мини, покажи на това, нали, идеята е, да, покажи. Да видим разликата, нали, защото, примерно, нали, видяхме в калифорнийския черви. Те хората хапнаха се, виждаха, Иване, значи, тъй като самия биоагент има много специфична миризма, но не е неприятна. Нали, това е идеята и доста клипчета изгледахме в интернет и аз покрай тях и колежката. И наистина е много интересно, че може и самички да си го направят в домашни условия. Нали, ако имаме меласа, примерно, или царевично нишесте, неща, които могат да се набавят и предполагам, че няма да затруднят никой да си ги набави. Но го има и готов. При нас си е дошъл с самите кошчета, които закупихме, защото не беше интересно точно какво представлява самите Букаши кош. Извинявайте, момчета, за представление. Искате да си направите сами вкъщи домашни Букаши и без да си купите, ви трябват 3 кофи и сирене.
2 осмици, 1 четворка. Както ние предварително сме се ги надупчили и сме си направили всичко. Четворката го ползваме като цетка, но вие можете да си направите само с 2 осмици. Капака що е надупчен. Капака е надупчен. Покажи, аз тук го виждам, покажи, защото и аз. Без капак. Да. Капакът е надупчен, има мали, защото може да го направите с черви. Ако не искате да давате пари за биоген или не ви се занимава да се правите биоген, мога да направите по такъв начин с черви. Малята е слойна, за да я падат мухи и бокоци в червите. За по-сръчните от вас може да си сторите кранче. Да, като това е много Сега ще покажете ли по какъв начин се зарежда колата? Дали имате материал? Отдолу имате материал за зареждане. И по автобуса го носихте и пак. Пак да. Цяло е. Айде сега. В букаш коша можете да сложите вода, не можете да сложите вода, мляко и мазни неща. Накратко, борни неща. Можете да слагате обейки от банани, черупки от яйца, хляб и накратко биоотпадъци. Да. После ще минат и биоагента да потуши. В началото да се малко в дъното на букаш. Скажете как? Айде, Дончо. Имате камера. Светни... Ето се вижда. Вижда. По принцип се фокусира, не е лоша камера. Ръснима на дъното на букашко малко виден. Да, някъде къде. Ние предварително сме си ги нарезали. Направили сме си ги на ситни парчета, отпадъци. Ако искаш репозицията, може да ползваш. Това се чупваш. Не, сега не може да го Накрая. Да слагаш Така и сега, колко са другите неща? Можеш и с кофа. Можеш. Както по-видимо на отделко и си, всякакви зеленчуци. И вече като превършим с тези зеленчуци, вече може да сложим биоген. Сега Иван ще сложи се биогена, ще се вижте. Без събележ, брат. Реши сте се, цапите, добре. Иване, на колко сантиметра? Какво беше? На 5 сантиметра бокълци се сляга 20 мл биоген. Ако се още 10 сантиметра бокълци, се още 40 мл биоген. Колкото повече биоотпадъци, толкова повече биоген.
Това не сега добави биогена и на Да, 20. Да. А примерно, когато предстои, тъй като този, който ни е предстоял 14 дни, и сега даже смятаме с този остатък, нали, да може да му добавя малко черви, тъй като това също ще помогне. Биоагента изобщо не пречи на червите, тъй като те са си бактерии, които са полезни, има ги в почвата и винаги можем, нали, примерно млечно кисели бактерии и така нататък, и изобщо не вредят на червите. Даже червите биха помогнали за разграждането на самия отпадък. Ако му трябва за компостирането, ако трябва една година, за биоагента, след един месец, месец и половина, вече можем да имаме готов компост, който да използваме в градината си. Смятаме да пробваме и с недялко и с червите, да го намалим още на половина това време и след като има биоагент, горе-долу за 20 на дни да имаме готов компост, който също да може да се използва. Даже ако не е и по-малко. Когато всичко се свърши на мачкахме, защото е анаеробен, не трябва да има въздух, за да ферментира. Затваряйте, че всички вече го подушат. Както се вижда, мириш гадно, но не е ужасно. Не сме стигнали до това нива. Значи, докато потече сока, чакаме до 3-4 дни, пък докато ферментира, трябва да я чакаме 14 дни. Значи, при него не е хубаво сока да си го задържаме. Като при червите сме установили, че дори примерно да е минала една ваканция 7-8 дни и 10 дни, изобщо не се отразява нито на миризма, нали, в стаята, но при самия течен биоагент, самата миризма на биоагента се усеща. Както каза Недялко, какво беше? Не мириш и гадно, но не е ужасно. Да, поне не е ужасно, гадничко е, но не е ужасно. Защото е ужасно, ти сме усещали. Ако използвате червен вместо биоген, трябва да използвате капака да е натрупчен, за да имат въздух за червените, да не умрат. Да не ги задушим случайно. Благодаря. А сега за последни думи ще покажем нашия приятел Витаминчо, който също ще представи нашия гост, който за наша жалост е болен. Ей, приятели! Аз съм Витаминчо, най-зеленият брокол наоколо, и ви благодаря, че днес се гмурнахме заедно в света на биоземеделието. Научихме как калифорнийският червей превръща отпадъците в злато за растенията, как микрорастенията са малки, но могъщи и как дори обелките могат да станат част от едно по-зелено бъдеще. Запомнете, природата не изхвърля нищо, тя просто преработва. Ние можем да направим същото, стига да използваме главите си и контейнерите си. Вече знаете, не хвърляйте обелките, а ги дайте на червея. Не гледайте тревата, яще я. Ама само ако е микрозелена, и помнете, всяко нещо в природата си има роля. Дори и буклука. А сега, ако ме извините, трябва да се прибера в градината, че ми започва фотосинтезата. Но преди това давам думата на един от най-запомнящите се фермери и неговите жужжащи приятели, доскоро от мен. Вашият Витаминчо, хрупкав по душа и здравословен по природа. Сега тук трябваше да дадем думата на Яни, който трябваше малко да ни обясни за биоземеделието и връзката му с пчелите. Аз ще кажа няколко думи, макар че той се е запазил по-ръжевата част от характера. Затова единственото, което трябва да запомним, че без пчели няма как нещата в природата да се случват. Те са основен фактор и винаги трябва да се обръща внимание на това нещо, защото по биологичен начин ние ги предпазваме. Колкото повече препарати използваме, пестициди,
те няма как все още, може би след време ще свикнат по някакъв начин, но дано да успеем да ги видим, нали, тези времена. Но за момента ние сме длъжни да опазим природата и пчеличките, защото няма да има опрашване, растения и всичко, което на нас е необходимо да се изхранваме. С това нашия скалрок от вас завършва. Благодаря на всички, че бяхте съпричастни за вашето присъствие към нашите теми, в които работим цяла година. И надявам се, че така по този начин ние промотираме един вид нашата работа и благодаря още един път. Благодаря на колегите Калин Иванов и Венета Иванова, както и на нашите прекрасни ученици. Бяхте прекрасни. А на вас, колеги, останете за, може би, една много приятна част, а именно частта, в която ще обменим опит, добри педагогически практики, ще дискутираме и ще коментираме всичко това, което видяхте днес в двете направления – автотранспортна техника и аграрни технологии. Така че, заедно с мен и с моите колеги, заповядайте в отделната зала на гимназията.